Čini za vjerost, staje večeru, večerna molitva. Čuj naše blagodarenje, naše prozbi. Господи, ние идваме тука при Тебе и вярваме, че Ти ще ни докоснеш в Душе Святе и ще си отидеме от тука освежени, насърчени, изобличени и изцелени. Слава да бъде на името Ти. Молиме Те, Господи, ръководи ни със Твоя Дух, това, което четем от Божието Слово, отвори ни ума да разбираме Писанията, защото като грабливи вълци върху църквата ти налитат какви ли не пророци, лъчи, измамници, за да отклонят твоите деца от тебе, Господи, но аз вярвам, че ти ще опазиш стадото си и уния, които са запечатани със Святия Дух, ще ги защитиш и опазиш и им дадеш мъдро знание, разбиране да бягат от лъжата. Господи, ние четеме откровението, което е трудно за разбиране, ако Ти не ни отвориш ума, няма да можем да разберем за какво става дума. Ти си ни предупредил, че ще дойдат много лъжи учители, много лъжи пророци, много лъждеви чудотворци, които ще покажат толкова големи знамени и чудеса, ако е възможно и избраните и запечатаните от Теб да бъдат измамени. Ние Те молиме, Господи, всичко това, което четем, че ще стане, Ти да ни защитиш, за да го избегнем, защото ще дойдат страхоти върху цялата Вселена, върху целия свят, ще дойдат и върху България. Ние Те молиме, Твоите деца да бъдат опазени от всичко това, което има да върхлети върху Вселената, поради греховете на целия свят. Помилвай ни, благослови ни, благослови Твоите верни служители, свещеници, пастири, учители, които не се колебаят да говорят истината. Оние, които лъжат и които изопачават писанията за да угодят на човеците, разкривай ги и изобличавай. Алилуя, слава да бъде ревето! Благослови всички наши братя в България и сестри. По целия свят, в Русия, в Америка, в Африка, в Австралия, в Китай. Господи, благодарим Ти, че работи с голяма сила в Китай. Вече има 200 милиона регистрирани християни. Амин. Молиме Ти тия 200 милиона да ги въоръжиш, Господи, със Словото Божие и да не отстъпат нито на педя от Твоето Слово, но да държат Словото Ти и истината Ти. Благодарим Ти, славим Те, величаем Те, Свята Тройца, един Бог в три лица, пади в сърцата ни чрез Твоето Слово, ръководи ни, пази ни и помагай ни. Слава, поклон на името Ти. Амин. Така може да седнете и да кажете някоя песен. Когато изчезват, фактически, да. Когато изчезват, търпите, и злъзите, вората, да бъдите, какво става сега.
какъв, така беше дома. Вярваме на Словото Божие, на що Исус каза, Той попечата смъртта си, то, що обеща, ако изчезнате кино, Слънцето изсветлите, луна на планините, Господа се всякога, Во имя Господа, во имя
Svatak mir mi dava, šumana gurja ta, kura to ispitanja narita tvrku men, na milost samo čaka mi sam blažen, od slaven spasitel i večna kanara, vat nego asprja, sred kurja kotvata, i ja sam uveren, če dojšte već drži, i češte klubak s nego nasiva vid. Doj mi je špat prijatel i veren končija, Волните укротява и езди бурята, но на него повавам во време на беда. И што му аз потъся, там не всегда. Ославен Спасител и вечна канара, вот него аз хвърлям сред буря котвата, и аз съм уверен, че той ще ме задържи, и че ще глубок с него на сива ли. Вот него хвърлям котва, часа на тридцать дня, той облаците пръскат, смиряна бездната. Тога се сгара видам за бурни океан, за мен приготвен славен и тих лиман. О, славен Спасител и вечна канара, него аз хвърлям сред буря котвата, и аз съм уверен, че той ще ме съжи, и че ще плувам с него на сива вълни. Кажете ми една пропис. Oh,
sumena, pred prázdny hrob stojí. No Eva blažená, Gospodný chce ja byť. Zbožne zmluvil duša tá, prvú nimu pravza. I nás i vesel znese ťa. Živé, živé, sme za tvoj pomení. Živé, živé, Gospod tak chce ja byť. Živé, živé, srdca Спасен 517, нали за нея даже? От смъртта съм спасен. От смъртта съм спасен. 16, 517, председател. Не почнаха някой. Amen.
Мой приятель, верь.
Стигнахме 19-та глава на Откровението на Свети Йоан. След това чух висок глас, като от много народ на небето, който казваше: Алилуя, спасение и слава, чест и сила на Господ нашия Бог, защото присъдите му са истинни и праведни, защото той осъди великата блудница, която със своето блудство направи да се разтлее земята и отмъсти за кръвта на рабите си, загинали от ръката й. И повторно казаха: Алилуя! И димът ти възлизаше во веки веков. Тогава паднаха 24 старци и 4 животните се поклониха Богу, който седеше на престола, като казваха: Амин, Алилуя! И от престола излезе глас, който казваше: Хвалете нашия Бог, всички негови раби, и вие, които му се боите, малки и големи. И чух глас като че ли от много народ, глас като че от много води, и глас като че от силни кърмотевици, които казваха: Алилуя, защото се възцари Господ Бог Вседържител. Да се радваме и веселим и да му въздаме слава, защото дойде сватбата на Агнеца и жена му се приготви. И даде и се да се облече в чист и светъл висон, а висонът са праведност на светиите. Тогава ангелът му каза: Напиши, блаженни са поканените на сватбената вечера на Агнеца. Каза ми още: Тия са истински думи Божи. И паднах пред нозете му да му се поклоня. Но той ми рече: Стой, не прави това, аз съм съслужител твой на твоите братя, които имат свидетелството Исусово. Богу се поклони, защото свидетелството Исусово е духът на пророчеството. И видях небето отворено и ето кон бял, оня, който яздеше на него, се нарича верен и истинен, и той праведно съди и воюва. Очите му бяха като огнен пламък, а на главата му имаше много корони, и написано име, което освен него никой не знаеш. Той беше облечен в дреха обагрена с кръв и името му Слово Божие. А небесните воинства, облечени в бяли чист висон, следваха подире му на бели коне. От устата му излизаше остър меч, за да поразява с него народите. Той ще ги пасе с железен жезъл и ще стъпче винения лин на яростта и гнева на Бога Вседържител. На дрехата и на бедрото му бе написано името: Цар на царете и Господар на господарите. След това видях един ангел да стои на слънцето. Той извика с висок глас и каза на всички птици: хвърчащи сред небето: Долетете и се съберете на великата вечеря Божия, за да ядете плът на царе, плът на хилядоначалници, плът на юнаци, плът на коне и на ездачите им, и плът на всички свободни роби, малки и големи.
Тогава видях с вяра и царете земни и техните воинства събрани, за да воюват против седналия на коня и воинството му. И с вярат биде хванат и с него заедно и лъже пророкът, който се бе вършил личби пред него, за да заблуди ония, които бяха приели белега на звяра и се кланяха на образа му. И двамата бидоха живи хвърлени в огното езеро с запален жупел. Останалите пък бидоха убити с меча, излизат от устата на оногова, който седеше на коня. И всички птици се наситаха от плътта им. Амин. Да, може да седнете. Първата част е призоваването да славиме Бога и да величаваме Бога и да му отдаваме чест и поклонение. Как да му даваме чест и поклонение? Страхопочитание, защото много често негови хора, без да знаят какво говорят, използват името на Бога на празно. И аз съм свидетел на такива, хора, които се препираха и казаха: призовавам Господ за свидетел, и си отидаха. Отидаха си наши брати и сестри. Призовавам Господ за свидетел. Внимавайте, може ли такива хора, които той си въобразява, че е прав, той си мисли, че е прав и заминава. А човек, който има страх от Бога, не трябва да внимаваме, да това е Божия заповед. Не произнася името Господне на празно. А ние се чувстваме така като, нали, много интимни и едва ли не го използваме като наш адвокат да ни защити, обаче при него не може да има грешка. Не може да се свързва името на Бога с лъжа. Щом някой се опита, шамара е сигурен. И затова ние, християните, всички негови раби, трябва да призоваваме Бога, да славим Бога, да го величаем, да не се срамуваме, когато ни кажат: как си, еми горе-долу. А да кажем: благодаря на Бога. Дори както Пламен казва: е, благодаря на Бога, можеш и по-добре да съм, ама все пак благодаря на Бога. Нали, пак да благодарим, за каквото и да е, да благодарим и да го славим и да го величаем. Това иска Господ от нас. Това искат ангелите. И тук по-надолу се говори за това, че идва времето на сватбената вечеря на Агнеца, блажени у нея, които сте поканени. Ние всички сме поканени. Ние всички сме поканени. За да можем да участваме на сватбената вечеря на Агнеца, и тук трябва да кажем за тая сватбена вечера само малко нещо. Исус казва за една сватбена вечера, на която се намери един, който не беше в такива сватбени дрехи, и го попита: как си влезнал тук? Уредника на сватбата: вземете го и свърлете го вън. Нали, чел съм за това, че в Близкия изток, когато има сватба, всеки човек е задължен да отиде със сватбена дреха. С бяла сватбена дреха. Там е много лесно. Една бела дреха, една клупът отгоре върху главата си. Тя е додолу, като пустанела, дето като жените. Като риза. Да, и отиват на тая сватбена. А той отишъл така, с мръсните дрехи на сватба. Сънувах съм, че е настанал страшния съд, и съдята казва на хората, които идват при него: това съдът се извършваше на кръстовището на пътя за Долно Камарци и за Стъргел. Там беше съдята. И когато някой идваше при него, той му каза: ти нали знаеш за къде си? И те заминаваха към полето, от лявата му страна. Ти нали знаеш за къде си? И той се заминава. Напред вървеше баща ми. И аз треперех и викам: Господи, ето баща ми,
нали, не иска да вярва, не ме слуша, не иска да чуе, не иска да чете Библията, сега сигурно ще замине наляво. Обаче, за мое най-големо очудване, той каза, ти ми ли на дядко. И аз се чуда в църквата на Господи и той не е изповядал, не се е покаял, не е новороден, не е кръстен, Святия Дух, къде е? Там надясно, Господ вика там надясно. И мина много време след този сън, баща ми си повярва, изповяда, по мирния договор си изповяда ми и си мина надясно. Бог е знал, че той ще мине надясно. И като стигнах аз там, разтреперах се и седята ми каза, абе ти до кога ще се чудиш, бе? Абе минавай надясно. Минах аз надясно, полето беше пълно с народ наляво. Около 100-200 души бехме надясно. Най-много. И изведнъж седята влиза и казва, тук има един, който не е задясно, да, за това място и се е промъкнал. Веднага да излезе от тук. И аз си казах, аз съм Господи. Леле, сигурно съм аз. Но видах до мене, че един мъж трепереше така от страх. И двамата ангели, които вървиха със съдята, звънаха го и той му казва, ти нали знай, че не си за тук. Как се промъкна? Как се промъкна? И го изсвърлиха навън. Той човек го познавам, аз от Долно Камарци, нали, чувал съм за него, че е поклонник, нали, и на жените, и от жена на жена тича. Ти нали знай, че не си за тук. Ще дойде това време, ние трябва да се огледаме, да видим за къде сме. Дали, дали тичаме от жена на жена или от мъж на мъж, дали вършиме някакви от църква на църква, тук искам да ви обърна внимание за това, защото повтарям го това, което пастирката е казала на сестра Цецка. Какво правите там при Юли, когато той проповядва, че Дева Мария не е девица. Когато неговата жена е казала, пастирката, аз мога пред целия свят да кажа, че Дева Мария не е девица. Тя може да каже. Аз па мога да се... Нека да кажа. Ма нека се казва. Ама вие какво правите там? Какво правите там? Ето, от църква на църква и какво чувате там? А като чуете нещо, изчезвайте. Вчера никога бехме в неделя с Поли в Конгрешанската църква, дойде една сестра, Бог да я благослови, да я пази. Брат Петър, искам да поговоря с теб, нали, казвам нейното свидетелство. Както си седех на стола, изведнъж се появи мъж, бели дрехи и казва, а какво хубаво детенце. В ръцете, а вика ръцете не имате. По-хубаво момиченце казва се Мария. И тя, нали, забременява, ражда и казва на мъжа си, трябва да го кажем, да го окръстим Мария. И той казва, нали, не е бил вярващ, нямам нищо против, Мария, Мария. Представяме го Мария, това момиче вече е голямо. И тя търси как да повярва. Отива в една църква там, ами какво да правят другите и ти прави. Обаче аз не разбирам нищо. Поли каза, че си купиш една литургия на Йоан Златоуст, ще гледаш какво говоря там, ще гледаш литургия, ти ще се научиш. Никой не се е родил научен. Отива в църквата там, казва ти, ако имате, трябва да говорим, аз знам, че ще ме осъдите, ще кажете, тия хора не ги осъдят. Защото знам колко хора закъсат. Всички икони от домовете си ги изхвърлете и ги хвърлете в туалета. Защото ще имате проблеми. И тази жена казва, брат Петър, немах никакви проблеми, докато не изхвърлих икони. Що ми свърлих иконите, колпища проблеми дойдоха в живота. Какви са тия учители? Какви са тия учители? Какво ще изсвърлиш образа на
Бог и на Божието домочадие. Къде отиват тия учители? И казва, благодаря на Бога, че намерих там по интернет, штраках, търса тоя, тоя и попаднах на вашите събрани. И благодаря на вашите събрани, аз съм вярваща и съм повярвал. Сега обаче имам един проблем. Ще има Господна вечера тук в тая църква, но те купуват един хляб от хлебарницата, нарезват го и отслужват с кваса и хляб. Викам сестро. На много места пише в Библията, аз последния път ви казах, че едни хора, които погребавали някакви мъртви, са дошли при Моисей и са казали, ние можем да участваме в Пасхата. Това е Пасхата, на която Исус е присъствал. И той казва, чакайте да питаме Господ. Питаха Господ и Господ отговори чрез Аарон. Може, може. Нали, но има условия там какво трябва да направят. Но да я ядат с безквасни хлябове. Къде тия брати и сестри измислят, че трябва да бъде квасни хлябове? Какво да правят? Отиваш и димаш там, където хлябът е безквасен. Разберете ме, защото много хора слушат такива учители и после чудат какво става с живота. В Самоко имаше една сестра, учител. Като дойде демокрацията, тя стана учителка по вероучение. Сама. И това училище започва да учи децата по вероучение. Обаче един юнак там, 11 класни, от 11 класи е изритал в краката. И той юнак катастрофира с мотоциклет и му отрезаха този крак. И аз си казвам, ви сега, на теб ти се дават много откровения, видения, имаше много видения. Ти си жена, когато ставаш да пророкуваш или се молиш, покривай главата си. А тя ми каза, нямам такова убеждение. Викам, добре, аз на никой не мога да кажа, но тук пише Исус, когато жената се моли да покрива главата си, това е белег на мъжова власт, покоряваш се на мъжа си и признаваш пред Бога, нали, че признаваш Божията власт. Защо не може? Защото пастирите проповядват, че това се занимава, това било за Близкия изток. Това се отнасяло за Ориента. Защото там имало пясък и като духал ветъра да си пазят главите от пясъка. Те си имат обяснение. Само за Ориента. Царство му небесно на брат Поти Янев, когато чу тия думи, той стана и каза, брата и сестри. Божието Слово се отнася за всички географски ширини и дължини. То се отнася за Северния пояс, отнася се за екватора, отнася се и за Южния пояс. Това е Словото Божие. Това е Божието Слово. И какво става с Румяна? Отива си вечерта, коленичи почва да се моли. И вижда, застава двама мъже пред нея. И един ни казва, подава едно парче плат, бежав плат и казва, Румяна, покривай главата си, когато се молиш и когато разказваш откровени и видения в църква. Нямам такова убеждение. А другият ангел и казва, двама мъже в България проповядват истината. Вижте колко сме. Другите се отклоняват. Един е налево, другия е надето. Обаче има два мъже в България, които говорят точно както е тук в писанието. И когато тия двама мъже си отидат от този свят, върху България ще дойде изтребител. И всяка жена, която се моли и пророкува без покривало, ще бъдат изтребени. Аз съм задължен да ви го кажа. Знаете ли какво стана с Румяна? Застреляха я в двора на училище. Застреляха.
и убие съда на свобода. Измислиха там, че нещо психично не е добре. И когато майка му започна да му говори как те родих, бе, как посегна да убиеш, а тя си е мъченица, тя отиде в небето при Бога, защото съм ви казал този пример. Мислила се е Блаземо на бар Петър Велев, че името му е записано на небето. Блаземо! И сънува сън, че наистина името на небето ми пише Петър Велев. И тя Блаземо, изведнъж звездите си събрани и написали Румяна. И сега аз може да се колебая дали името ми, но Румяна е там. Убита заради вярата и изпълнението. И сега да се молим за България. За коя България? За дърветата, за реките, за какво? А ти убийци? Да се молим за да Господ да ги помил. Ама ще ги помилва, ако се да покая. Се обърнат. Ако се покая. И сега да се върнем тук на сватбената вечера. Какво представлява сватбената вечера? Тук пише праведност, но по-натам в другите глави пише праведните дела на светиите. И сега по евангелските църкви казват, а делата нямат никакво значение. Никакво значение. А тук пише, че има значение. Защото белия висон на църквата са праведните дела на светиите. Тук са го правили праведно. Но в другите библии пише праведните дела. И в следващите глави ще видите, че там пише праведните дела. Кои са тия праведни дела? Какво да правим? Да раздаваме на сиромасите, с други работи да правим. Тия дела, които Господ иска от нас да правим. Да благовестваме. Тук какво иска Господ от нас да правим? Да славиме Бога. Да го славиме, да пееме на Бога. Да го славиме, ама навсекъде, да го славиме. И в най-трудните моменти също да го славим. Така както са пели комунистите, когато са ги разстрелвали, те са пели и Ботевите песни, говоря за Вапцаров, когато го... Легенди са това. Легенди са това. Но мъчениците са пели за Божия прослава. Те са пели Ботеви песни и са пели за другаря Ленин и Сталин и така се умират. И имало такива, нали знаете, има един не човека желязо. А Марти отговорил не. Казал агента фашист. Комунист. Тихо мъртвият казал, не комунист. Мъртвият казал, не комунист. По-твърд от желязо. Защо ви казвам тия пример? Защото те са били твърди. Те са били, че умирали за една лъжа. Умирали са за това, че ще има братство, равенство и свобода. И пак говорят, и сега ги чух там, и брат Иван ми е дал някаква, че ще бъде Иван Калуян. За братство, за равенство, ама не спрехте ли с тая лъжа? Ма спрете, не дете да лъжа. Има да се хващат на лъжа. Ама народа се хваща. Ако гласувате за мене, България ще има братство, равенство и свобода. Ако гласуваме за брат Иван Калуянов и за, не знам, той е с кой беше, с Енчев. Двамата с Енчев ще установят братство, равенство. Ще ми разрешат ли да се кача на президентския мерцедес? Стига, не обратя. Ти пак с това мерцедес, Панчо. Ще говори, не отклонявай. И така, трябва да бъдем готови за сватбената вечера, защото да не се намериме, казва апостол Павел, там голи, с дрипави дрехи, с нашата правда. Нашата правда. Тук има един бял кон и в 6 глава има още един бял кон. Има хората се заблуждават това белия кон и казват, ето белия кон, това е Исус. Ама не Исус, а Исус е тука, а там не е. Шеста глава. И видях, когато ангелът сне един от 7-те печати и чух едно от 4-те животни да говори като с глас на гърмотевица. Дойди и виж. И видях
Ето бял кон и на него ездач със лък и дадено бе венец и той излезе да, като победител, за да победи. И го обръхват некои с този бял кон в 19 глава. Знаете ли кой е това на белия кон? Това ще бъде Антихрист, който ще се представи за Месия. И тук искам да ви кажа нещо, защото в тия брошури, в следващите, се говори, че Антихрист ще бъде мюсулмани и даже турчин. И се цитират мюсулмански богослови. Цитират се мюсулмански богослови. Искам да ви кажа, Свети Георги Софийски градоначалника на София много го хареса. Защото имал една дъщеря и му казал, искам да ми стане зет. Много добро момче си, прекрасен си, ето имам една дъщеря. Само формално трябва да кажеш, че приемаш Ислам. И той казал, не мога да приема, със свои думи ви го разказвам, защото па некои ме коментират и ви казва, е, ти не го разказва точно както е. И той казва, не мога да приема. Аз съм християнин, искам да бъда верен християнин на моя Господ Исус Христос. Добре бе, вярва си в Исус Христос бе. Вярвай си. Моли се на Исус Христос, никой не ти пречи. И в Корана пише за Иса Месхи, който е бил с чист и свят дух, сина на Мариан. И там пише, не се притеснявай, няма проблем. Само пред хората приеми, че, нали? И той казва, не мога да приема. Тогава коментантът на София докарва от Истанбул богослови, които са специалисти по исляма. Да го убедят да приеме исляма и да повярва на това, което пише в Коран. И знаете той какво отговаря? След като му говорили специалистите, богословите от исляма там, от Корана, го питат, сега убеди ли си, че трябва да приемеш исляма? Абе, формално го приеме. Аз си вярвам в Исус, моли се на Исус. И той казал, Господа богослови, имам въпрос. Пише ли в Библията, че ще дойде един пророк като Моисей и всеки човек, който не слуша този пророк, ще бъде, ще му се иска сметка. И той пророк е дошъл и това е Исус Христос. Пише ли за Исус Христос, че е пророкувано в Стария Завет? И те отговарят, да, пише на много места, и Исаия, и Еремия, и другите пророкуват, че Исус ще дойде. И тогава той ги пита, а за Мохамед писано ли? И те скочили, вилнели си и казали, тоа Гяурин похули пророка. Един въпрос ви е зададен, какво е хулил? Той не е хулил пророк. Той само ви е задал въпрос. И сега ви питам, скъпи мои брати и сестри, защо вие четете мюсулманските богослови и ги слушате тех, че те са казали, че техния Махди ще бъде Месият. Техния Махди ще бъде Месият. Това. И тук го пише в следващо. Нема, прочетете ги, прегледайте ги, не искам да ви кажа, нема да го четете, прочетете ги. Но по принцип, трябва ли тъй да ги слушам? Трябва ли богословите на Корана да ни вълнуват нас? Българските професори по богословие четат богословите от Корана. А историята е много проста, ама много, много е проста. Мойсей каза, да го прочетем, да не е на така на... Че ще ме обвини никой. Абе, цитираш го, ама не е точно така.
18 глава от Второзаконие. Започваме от 10 стих. Или даже малко по-рано. Не бива да се намира от тебе такъв, който прекарва сина си или дъщеря си през огън, предсказват, гадател, вражат, магиосни, омайни, ни който извиква духове, ни вълшебни, ни който пита мъртви. Защото всеки, който върши това, е гнусен пред Господа и тъкмо поради тия гнусоти Господ Бог твой ги изгонва отпреде ти. Бъди непорочен пред Господа твоя Бог. Защото тия народи, които ти изгонва, слушат гадатели и предсказвачи, а това Господ Бог не ти е дал. Господ Бог твой ще ти издигне пророк и сред тебе от твоите братя, запомнете го, като мене, не го слушайте, понеже ти моли Господа твоя Бог прехори в деня на събранието, думайки да не чуя за напред гласа на Господа моя Бог и да не видя вече той голям огън, за да не умра. И рече ми Господ, добре е това, що са казали. Аз ще ти изпратя пророки сред братята ти, какъвто си ти, ще вложа думите си в устата му и той ще им говори всичко, що му аз заповядвам. И който не слуша думите ми, които оня пророк ще говори, в мое име от него ще дира сметка. Кой е това пророк? Исус. Дойде ли Исус? Дойде. И какво им каза Исус на юдеите? Аз дойдох в името на моя небесен Отец. Аз дойдох в името на моя небесен Отец. И вие не ми повярвахте и не ме приехте. Обърнете внимание и на следващите му думи. Друг ще дойде в своето име и него ще го приеме. Него ще го приеме. Обаче той него трябва да бъде и сред братята му. Запомнете го това, не ги слушайте тия богослови. Всичко това се праща върху главите на християните, да ни умота главите и ние да вярваме на лъжата, че го казал еди кой си голем проповедник и така нататък, че той антихрист ще бъде турчин. Няма да бъде. Нито един еврей няма да приеме антихрист. Нито един. Ето ние бехме с сестра ми. Тая еврейка знае Евангелието по-добре от мен. Обаче казва, юдейка, но тя е юдейка. Ама тя е юдейка. Еми евреи, юдеи, евреите, израелтяни. Да, ще го приеме. И тя казва, Месията ще дойде тук, на хълма Сион. Вие си вярвате, че Исус ще дойде, а ние вярваме, че Той ще дойде. И тая еврейка ще приеме ли, че Той ще бъде махдик и ще бъде мюсулманин. Никога не бъде. Разберете го това и не се водете по тия лъжи. За съжаление и той професор и той говори. Ще бъде мюсулманин. Разбрахте ли ме? Нещата са много прости. Исус казва, дойдох в името на Отца, вие не ме приемете. Друг ще дойде в свое име, него ще го приемете. Кой е този друг? Антихриста. Те ще го приемат. Те, евреите. Първо те ще го приемат. А и много християни ще го приемат, защото четат тия фалшиви пророчества, вярват на тях. Един мюсулмански пророк казал, еди кой си за махди, ама това вие християните ли трябва да четете за мюсулмански пророци? Аз съм чел Корана на руски и когато го прочета, Господ ми каза, измахни го от къщата си.
махни го от къща. Нали аз съм го чел да имам информация. Разбирате ли? А ние сега ще се връщаме назад и ще слушаме тия пророци. И така, този от 6 глава с белия, на белия кон също ще бъде на бел кон, но ще бъде имитатор. Той ще има лък. Обаче тия богословите казват, има лък, но не има стрели. Такъв, който има все едно, има пушка, ама няма патрон. Нали, той ще бъде имитатор, че той е цар на царете и Господ на господарите. А истинския ще дойде наистина на бял кон и неговото облекло, бяло облекло, е попръскано с кръв. Коя е тази кръв? Кръвта на Исус. Неговата собствена. Неговата собствена кръв, неговото облекло е с неговата кръв е напръскана. И така, кой е той? Божието Слово. За него се говори в Йоанна, Словото стана плът, той е самото Божие Слово. Това, което ние четеме, е и думите, които Бог е влагал в неговите уста, и ние не искаме да ги слушаме, не искаме да ги слушаме, а слушаме думите на мюсюлманските богослови, от такива хора ще се търси сметка, запомнете го това. И не само, че ги слушаме, и ги разпространяваме. Християните разпространяват думите, които са вложени в устата на тия мюсюлмански богослови. А казах ви за Свети Георги Софийски. И какво стана Свети Георги Софийски? Изгориха го на клада. Не, не го жаха. Е, първият път го запалиха и когато беше много вече обгорен, угасиха клавата и му казаха, сега приемай, исляма приемаш и ще докараме лекари от цялата империя, ще те излекуват, момче, и ще бъде жив и здрав. Не искам никакви лекари. Сега има такива археологически, не знам какви исторически борби, че не е изгорен в София, в Одес. Не знам къде е изгорен, но знам, че е изгорен и вярвам, че е изгорен. Един ден една 50-на сестра, която е много духовна, ми каза, а, ще вярвам някой Георги Софийски. Ама викам, сестро, ти знаеш ли кой е Георги Софийски? Не ме интересува. Има, вика, улица Георги Софийски. Има улица Георги Софийски. Абе, каква българка си ти, бе? Каква българка си? Не знам. А наистина ние не можем да искаме от нашите сънародници да знаят всичките ни свети, ама е добре да знаем. Защо те са устояли до край. Те са устояли до край. И по-натам това вече не ни е за нас, че всичко ще бъде сринато, за хилядоначалници, за коне и за това, това е армията на Антихриста, който ще загради Йерусалим. Ще загради Йерусалим, ще бъде на планините на Йерусалим. Армагедон означава планините там на Йерусалим. И ще падне от небето огън и ще ги изтреби цялата им армия от 200 милиона души. 200 милиона може да си представите откъде може да се съберат. Ще се съберат. Том го пише, ще се съберат. Обаче, ето ще стане всичко на... И там некъде пророците, не мога да ви кажа, какво пророците казва, 7 години ще ги погребават. 7 години ще ги погребават тия, които са дошли да воюват срещу Агнеца. Те ще бъдат сигурни, че ще победат. И така, помнете, кой е Месията? Нема друг. Господ Исус Христос. Който и да се явява като Висарион. Исус казва, когато ми кажат, тук е Месията ли там, не отива. И дойде Висарион и ми пита, там на дружбове. Да отидем ли брат Петър, да го слушаме и виждам. Ама викам, Исус казва, не отива. И след това, оттам, право при Висарион.
Абе Господ каза ми, отивайте, питате ме, аз ви казвам, вие отивате. Дали и Марк, той друг човек. Да, приви се род да го чуят. И слава Богу, едно момченце му е задало въпроса. Той вече се е представил за Месията там, хората му задават въпроси, едно момче станало. Абе ти ли си умрял на кръста? На кръста ли умря? Той казва, не съм умрял, е към Месия си, като не си умрял. И народът почнал да се смее там. Вие знаете тая, тоя случай с един Месия се появил в французи, написал ново Евангелие, отишъл при краля на Франция и казал, аз съм Месия, Исус не е Месия, аз съм Месия. Ето, евреите ще ме приемат, аз имам сила, власт, аз съм Божий помазаник и Франция ще завладее целия свят. Само ме приеми, нали? И това мое Евангелие нареди да се разпространи и цяла Франция, народът да повярва и Франция ще завладее целия свят. И император е казал, добре, лесна работа, остави Евангелието тук, да го прочета. Ела, вика след един месец, да те разпадаме тук, да умреш, да те закопаеме и като възкръснеш, цяла Франция ще ти се помоги. Той е духнал и вече не се появил. Появил се друг Месия, отишъл при султана и казал, аз съм Месията, ама евреите са повярвали на първи и на втори. Целият Израел е повярвал на тоя, който отива при султана. Една млада хубава девойка имала откровение, полска еврейка, че тя трябва да бъде жена и така нататък. И той повярвал, ожени си и двамата отиват при султана. И той ги приема. И той казва, аз съм Месия. И е влезал в синагогата с тия думи. Събрани, как се казва, са Йом Кипур. Тия думи означават съда дойде. И всички евреи са повярвали. Дигнали са от Александрия, от цяла Европа се прибират. Йом Кипур настана съдния ден. И го възвеличава Том Месия. И султана го приема. И слушал го и го казал. Ако не приемеш исляма, сутринта ще държи главата. И за най-големо разочарование на братята юдеи и израелтяни, тоя месия приел исляма. Такива месии не ви слушайте и търбат. Нали това ще бъде, оно ще бъде. Аз съм чел от... Имало е добрите самаряни, техни писания, че сигурно е, че Ленин е, нали, антихриста. Ленин е имал духа на антихриста. Всеки човек, който е против Христос е антихрист, така го казва Йоан, не аз го казвам, апостол Йоан казва, който нема сина, нема и отца. И всеки, който е против Исус, против Христос е антихрист. Такъв човек е антихрист. Щом си против Исус Христос, ти си антихрист, който ще да си. И са се появили, казва апостол Иоанн, много антихристи. И те са антихристи, но не са самата личност антихрист, която ще обладава силата на Сатана. Той фактически ще бъде синът на Сатана. И затова, моля ви, ако искате ме слушате, ако искате не дейте, не дейте разпространява тия фалшиви пророчества, че ще бъде турчин, че ще бъде сирия, че ще бъде, защото Нострадамус казал. Абе Нострадамус кой бе? Нострадамус е един астролог. Какво слушате астрологите? Астролозите гадаят по звездите, по мъртвите тела. Гадаят по духовете. По духовете гадаят. Ама те ги въртат духове, да, те им говорят. И какво ще стане в крайна сметка? Видях звяра, антихриста, и той на бял кон. И царете земни и големи воинства събрани, за да воюват против
Седнал е на коне и војството. Звярат биде хванат и с него заедно лъже пророкът, който бе вършил личби пред него, за да заблуди ония, които бяха приели белека на звяра и се кланеха на образа му, и двамата бидоха живи хвърлени в огненото езеро с запален жупел. Останалите пък бидоха убити с меча, що излизат от устата на оногова, който седеше на коня, и всички птици се наситиха с плътта им. Тоест, звяра, антихриста, личността антихрист и лъже пророка, и двамата ще бъдат хвърлени в огненото езеро. Ще има такава личност, която пък ще бъде с духа на лъже пророка. Той ще убеди всички лъже пророци, които са говорили лъжи. В теха е духа на лъжливото пророчество. Но той ще бъде обладан като личност. Като личност, съвършен в лъжите, за да може да заблуди много хора. Той ще върши чудеса, ще сваля огън от тебе, за да може да съблазни хората. И тия двамата звяра и лъже пророка в крайна сметка ще си събудат в огненото езеро. И след това ще дойде 1000-годишното царство, а ние до тогава да внимаваме, кого рекламираме и от кого се плашим. И да помниме този на бедрото, на когото беше написано цар, на царете, господар на господари. Той е господар на всички господари, включително и на нашия президент, и на нашите министър-председатели, и на американския, и на Путин, и на не знам кои. Той е господар. Те са в ръцете му. Искам да ви кажа нещо, което не трябва да казвам за имена, но ще го разкажа, за да не обиждам да излезе като клевета. Преди много години седех в Конгрешанската църква, имаше Господ на трапеза, до мен седеше сестра Тинка Галча. Един от пастирите се качи и каза: аз съм изследвал нещата и знам, дори православната църква е така, че хляба на тайната вечеря бил квасен. Исус Христос е ял квасен хляб на тайната вечеря. И тая сестра, която беше до мен, и каза: брат Петре, чух в момента глас, който ми каза, за тая дума го свалям от амвона. Нека ме чуе и той, но той изобщо не иска да ми слуша. За тая дума го свалям от амвона. И аз си казвам: иди му кажи. Страх ме. Абе, иди му кажи, бе, не. От кого се плашиш, бе? Бог ти казва да отидеш да му кажеш. Бог поема защитата си. От кого се плашиш, от тия човеци? Страх ме, иди ти му кажи. И аз отидах и му казвам: когато си каза, когато каза, че на тайната вечера Исус е ял квасен хляб, сестра Тинка Галчева е чула глас. За тая дума ми сваля ми това. Понеже става дума за че Господ държи всички в ръцете. И той ми отговори: аз не и вярвам на нейните казваници. Аз не и вярвам на нейните казваници. Следващата неделя, сутрин, когато той беше на вона, дойде една джипка с униформени полицаи и една с... и го свалиха от вона. И го пратиха в концлагер. И той до сега е убеден, абсолютно е сигурен, че са го пратили там, защото е много голем проповедник и за това, че е бил истински проповедник. А аз знам, че го свалиха, защото каза, че хляба е бил спасен. И сестра Тинка Галчева знае, и другите знаят. И той се заблуждава още. Затова внимавайте какво проповядвате и какво рекламирате. Внимавайте къде ходите. Внимавайте какво ядете и какво пиете. Защото ще се набъдат такива проповедници, които ще кажат това. Бех в Одеса
в православната църква, Близнак вътре, беше някакъв празник. Всички жени до една и всички момиченца е толкови, бяха с покривалка. До едно момиче, което беше женско, всичко с покривалка. Е, Господ не види ли? А ние знаем как да бъде и какво да бъде. Ама това ли е най-важно? Всичко е важно. Всяка дума в Библията. Няма дума в Библията, която да не е от беззначение. Ели, ама то за едно време. Нема за едно време. Нема, за сега е. И те сега казват, ама това е, вика, еди какво си. Библията казва, косата е дадена на жената за облекло. Това е на гръцки, а не за покрива. За облекло пише в гръцката Библия. За облекло на Ева е дадена косата. За облекло има една света Вероника. Това е в католическата църква. Тя е била свято момиче и един от там вождовете на Римската империя, влюбен в нея, връща се от голям поход, че го правят вече император. И той отива и иска да се сгоди с нея и тя му казва, не мога да се сгода с теб, защото ти си езичник, аз съм християн. Ама нищо бе, ти си вярвай там в Христос, няма проблеми, нали, ще бъдеш императрица. Не мога да се ожена за теб. Ако ти не приемеш Исус, чуйте ви, млади момиченца, които отивате и се жените за антихристи и после идват тук и ми се оплаквате. Да. Ама той не вярва, а той ме бие, ме ми ще бие. Къде си тръгнал да се жени за невярва човек? И тогава той се опитва да я убеди, че се заблуждава, събира там богословите в Рим, богослови, които рекламират Зевс и другите техни Юпитери, божествата, но не могат да я убедят, тя е убедена и казва, аз съм християнка. И той казва, озлобява се и казва, изкарайте я на публично поругание. Изкарването на публично поругание, да я съблечат гола на една тарга, да я носят лъжиците, и хората да хвърлят развалени яйца и да я плюят и кал върху нея. Чисто голо върху. Когато обаче идват сутринта, за да я сложат на таргата, е израснала толкова голяма коса, че е покрита цялата с коса. И тогава той се озлобява, нарича я макьосница и заплата да я отрежат главата. Света Вероника в католическата църква. И сега в католическата църква няма свети. Ама има свети навсякъде. И в протестантските църкви има свети. Аз знам, че Георги Тодоров е светия, защото си отиде като мъченик. Сестра Костадинка Панова е светица. Тя не беше се женила, обещала и на Бога, че ще му служи. Отложи му цялата целия си живот, отиде в небето в бели дрехи. На Павел и на Теодора, майка ми е светица, когато тя почина, видях я в брилянтно бели, които блещат дрехи. Кротичка, смирена, нямаше никакви амбиции тя да каже. Когато говореше, говореше благо, кротичко, за съжаление, виж какво стана с сина и с сина и тръгна. Сега, и това искам да ви кажа, няколко пъти ми пращат покани в това, да отида в Младост, има един хотел. Този хотел принадлежи на една църква и е изграден. Сестра Цеска знае, отидахме там при една жена, която е работила, тя ме е познавала, там от 6-те тя ми е познава. Да отидем да се молим, беше болни, тя ми показва и вика, брат Петър, виждаш ли ме хотел, там пише хотел, да. Този хотел го направиха нашите пастери от нашите десятъци на баби и на пенсионери. И сега в този хотел рекламират разни наколенки,
магнитни и такива, и всеки ден ми писат, ела, ще ти даде подарък. Ама не имам нужда от вашите подаръци. И брат Павел е отишъл там да спи на някакви топли камъчета и е висяе на това дърче. Нямате работа там. Но тия пастири, с кого са се съюзили там? С кого са се съюзили да печелят? Ами искат да направят още един хотел. Той, който прави богати на земята. Еми да. И така, нека да запомним това, ако друго забравим. Думите на Господ Исус Христос, първо на Мойсей, Бог ще ви из... То фактически е думите на Бог, който Бог му отговори. Бог ще ви издигне и сред вас, и сред братята ви, израелтяните, един пророк като мене, който не слуша този пророк, от него ще се дири сметка. И ако ние не слушаме Господ Исус Христос, от нас ще се дири сметка, независимо ли да се наричаме християни. Ние може да се наричаме християни, но ако не слушаме Словото ми и оставаме противно на това, което Той говори, ще се търси сметка. Така, и другото е, че Исус казва, аз дойдох в името на Отца, но вие не ме приехте. Отхвърлиха го. Приеха ли? Отхвърлиха. Друг ще дойде в Своя име, Него ще го приеме. Евреите ще го приеме. Както до сега са приемали разни лъжи учители, така ще приемат и антихристи. Но запомнете, евреите никога няма да приемат мюсулмани за Христос. Запомнете го това. Няма да стане никога. Нито ще приемат християни за Христос. Няма да го приемат. Те ще приемат евреи. Или юдеи, евреи. Но една радостна вест ми каза Хилда. Имало е там некои в Израел равин, който е бил употребяван с изцелителна дарба в Израел. И много хора са били изцелени. Той е равин. Работи в синагогата. И в завещанието си, той е казал там на своите колеги, прочетете завещанието ми пред синагогата. И когато прочитат завещанието му, вътре пише, аз съм служител на Господ Исус Христос. Слава тебе, Господ! За това са ставали тия чудеса, а те са чудили, сега се объркат. Ама как може? Ами може, ето човека си пише там, че е служител на Господ Исус Христос. Сега Хилда ни моли да се молим за нейния брат, защото е омагьосан и е настроен против майка си и против сестра си. Тук има едно момче Методи, който може би също е омагьосан, той не може да понася сестра си и баща си. Ние се чудиме как е възможно, последно време децата ще се настроят срещу родители. Ще възстанат срещу родители. Защо? Защото такива духове ще ги обладават. Да не го дуват срещу майка си, да не го дуват срещу баща си, да не искат да говори с баща си, да не искат да говори, ще се молим за Методи и за Йосиф, Господ да ги развърже, да ги разчупе от тия вери. Да обикне баща си и сестра си. Той да обикне майка си и сестра си. Вика, с такива хулини ругаят, не е заговорен. Не е заговорен. Но това се получава. Кажи, брат ми. Тук е глава с две картини. Картината на сладната вечеря. Картината на сладната вечеря и картината на битката на Господ Исус Христос с антихристите. Последна, да. Тия две картини, това са два периода или един период. Може да е тайна. Мисълта ми, каква връзка има с второто пришествие тия картини и с битката при Армагедон? Има такива картини. Да. Дали е едно и също, дали е различно? Исус дойде, за да намери и да спаси погиналото, дойде за грешници. А кои са грешници? Всички ние. Цар Давид пише в 13-я псалом. Всички се отклониха,
всички негодни сталаха, нема праведен ни един, извършиха гнусни дела. И нема праведен ни един. Исус дойде за тия дето са извършили гнусните дела, за да ни спасе. И той каза, не дойдох да съда света, а да бъде света чрез мене спасен. Това е първата картина. Да бъде спасен. Но втория път няма да дойде да умира от болна кръста, а ще дойде да си разчисти сметките и ще дойде като с огнения меч да изтреби всичко това, което е против него. Ще изтреби всички антихристи. Ще дойде като цар на царете, както го очакват евреите. Те не искат такъв месия, дето да дойде на козле. Иска на кон да дойде с меч и ще дойде с меч и ще изтреби всички ония, които не са искат да го послушат. Така че втори период е Исус изгва вече не... Това е второто пришествие. Моля, това е второто пришествие. А грабването, тук може да се включи грабването? Ами пришествието и грабването ще стане точно тогава, когато вече не може да се диша. Ето това е следващата глава, ние ще го четеме. Грабването е първото възкресение. В грабването, в първото възкресение участват праведните. Много хора ще останат. Много хора християни, които са наричали християни и са вършили гнусни дела, ще си останат. И затова пише блажен и свят оня, който участва в първото възкресение. Над него втората смърт няма власт. След 1000 години идва втора смърт. Коя е тая втора смърт? Когато всички ще възкръснат, праведни, грешни, от ада ще бъдат извадени всички грешници, от морето ще бъдат извадени, всичко ще възкръсне и ще застанат пред големия бял престол. И там, ние ще го четем в 21-та, и там всеки ще бъде съден по делата си, не по вярата, по делата си. А масово се е проповядва по евангелските църкви, делата нямат никакво значение. Делата няма, важно е да вярваш. И бесовете вярват, и те треперят. И тук е войната между, нали сега тия дни, аз не знам кога е, денът на реформацията и сега се по амбоните се говори, няма нужда от дела, важно е да вярваш. Ама пише друго по дела. Той Лутер не го е говорил това нещо. Ама не го е говорил, той говорят за Лютер неща, които не са верни. Не са верни. Ето чета в някаква книга и днеска ми се обажда една сестра по телефона. Прав Петре, една книга тук чета, сега е излезнала преди няколко дни от Захари Стоянов. И Захари Стоянов пишел, че Лески бил някакъв манастир и там една морагина му гадаречкала крака. И Лески казал, абе ще дойдат турците тук и победи гащите му хвалят, абе може ли това да го пише Захари Стоянов? Тие клеветници. Няма такова нещо. Затова ви казвам, не ги купувайте тия боклоци, като ви говорим, масово се пише от името на той на оня и което не е верно. Ето не е верно. От името на Захари Стоянов. Ето сестра ми ще ви каже, аз съм я цел тая... Настрани ходжа и хитър под Петър. Не е имало такива боклоци вътре. И сега са написали тая брошура, всички деца в първи клас, не първи, трети, четвърти, учителките са изказали през ваканцията да си купат, да кажат на родителите да купат хитър Петър. И вътре гносоти по адрес на Исус и на Дева Мария. Това не можеше преди 9 да се помисли да се напише в тая книга. Не можеш да се помисли какво правят сега. Изопачават книги, плюват вътре за техна погибел. Но за съжаление оскверняват децата. Оскверняват децата на България. И това внимавайте какво четете и какво купувате от пазара. Вие си мислите, че това е никой си. Че го слушите си, когато на едно благовестие на Конгреса на българските писатели излиза представител на Централния комитет на партията и казва на този конгрес: всички писатели и поети трябва да пишат нещо против църквата.
да пишат нещо, във всяко произведение трябва да има нещо написано против християнството. Против християнството. И ние тия книги трупаме там в библиотека. Те са били задължени, за да му го напечата, той трябва да го напише. Е, малката бойка тук, ли, вика, това ми е съкровище. Това е съкровището и това съкровище носи просвят и тя ще ни защо. Затова хващайте се за Библията. И внимайте, пресявайте. Такива книги, които са печатали по това време, айде, първите години на комунизма, може да не е имало, но следващите години не може в някоя книга да не има някоя подигравка. Подигравки с... не може това Захари Стоянов да пише подигравски с поповете, подигравски с калугерите, подигравски с мулетините. Това са го написали, са го служили в, на ръката на... Да носи друг отговорността. Моля? Друг да носи отговорността. Да, друг ще носи отговорността. Това дето му е наредил. Добре, ще се молиме сега. Той е списък, няма да го повтаряме сега от 100 души, но искам да ви кажа нещо. Дойде ми това за тока. Януари беше 30 лева, но сега е 49 и 90 стотинки, 50 лева. Аз се отоплявам с една тухалка или с една тухалка. Е толкова. 50 лева и само вечерно време. Пустим от време на време. Който идва у нас, знае, че е топло, нищо. И 50 лева. За това 500 лева не са много на Болина Рива. Аз си написах един списък на хората, които идват на Болина Рива. Знаете ли колко души? Над 100. Над 100. По 5 лева. Ако дадем по 5 лева за месеца, плащаме си то. Обаче ставате един следурк, откъде на къде това, тия грабители, това ток, откъде ще им плащаме тока? Ама, използвахме, еми, щом сме го използвали, трябва да си платим. Господ е промислил, но мисълта ми е тия, които роптаят, толкова им е свидно за 5 лева. 5 лева, всеки ако даде по 5 лева и тока е платен. Тока е платен. А като не искаме да харчим ток, ще спреме климатика и ще седим, облечете се в кожуси като за Северния пояс и ще събираме там без да плащаме. Добре, аз само тия хора предлагам, Методи, много е зле. Баща му и майка му, баща му казал, трябва да се разведем, сега да се разведат, че той не ги приема. Да се молим и също за Методи. Те считат, че му е направил нещо, някаква магия. Някаква ромка се е завъртела, някакво момиче около него и е възможно. Аз не мога да кажа, не знам, но е възможно. Йосиф, същата история, мрази майка си и сестра си. Кажи се. Молим за една катия, която майка и следисти, се запознах с нея, 44 годишне, в Токуда вчера е била и направо и казала лекаря и на те тумор злокачествен мозък. И преди се да сбудили от това, че той пак как знае, че е злокачествен. И майката много така е притеснена, защото Чичо и е казал, те са македонци, че дядото е бил в ВМРО, тая организация, и е убивал поголовно хора, даже свещеници, не знам как дядо да те, тя е една скротка майката. И какво е правило дядо ми, как е възможно това нещо, чудим се откъде е идва това нещастие. Ако тя, Бога, се гордее с дядо си... О, не. Не, ама аз ти казвам. Трябва да се отрече. Трябва да се отрече от нас така. Да прочете, те са се побъркали просто. Викам да прочете, да се отрече, за да може да се прекъсне това проклятие. Но да се помолиме за нея. Ще се помолиме, Катя се казва. Чудеса, ще се помолиме за Катя, но трябва да й кажеш, че един мирен договор да й подариш. Да. Да се отрече от наследствено обременено, може да не е само наследственото обременено, може
тя, ако има грехове, Господ да извика милост Господи. Няма значение, ето ние сме свидетели, аз съм свидетел, Пенка от Ябол дойде с тумор в главата, молихме се, Господи, 3-20 години. Добре, друг. На мен ми гладаха очите сега, заради това, че ми даваха кордарол за сърцето. И като ти е нощната лекция, това е рак тук, е това, нали, ме говориш. Веднага трябва да отидеш да го перерам. Да, да. Викам, не ето ти, що? Защото си е повеждение. Колко време си живял с това? 50 години. Кажи, харесвам с нея. А може и 70. Ама може да повече, аз не знам, не го помня. Трябва веднага да се оперят. Те като чуят нещо, видят и веднага да се оперят. Обаче аз за себе си казвам, народа и казвам, дете ли са вили се чеши. Такава пословица. Къде ще ходят сега да ми го режат това? Пречи, не ви пречи. Ама не, той е карцином, той е, викам, толкова години няма да стане. Казвай твоя път. Аз не съм там, да е в Штатите. Да. Аз съм много не, защото се имат нападки, изпитания, Така, и се молим ви за друг. Дошла е между нас Криси. Радвам се за Криси. Ако идваш по-често, без да знаеш, говоря на майка ти и на другите, лека по лека нещата ще започнат да отстъпват тия атаки срещу тебе. Ето ние сме свидетели на Павел, на сестра ми, на Димчо. Беше се заключила в една стая, не искаше никой да се моли си, аз си идва на Голи Маривада и го виждате, че нормален човек, идва си, говори си, нещата Господ ги оправя. Не се отчаивайте, родители. Лекарите може да кажат, тая болест не се лекува, она не се лекува. Няма болест, която Господ да не може да я изцели. Каквато ще да. И да не иска, и да не иска. Да. И за нейната сестричка, Господ да ги помилва, и за свекървата на Бойко. Да. Много отслабна, ние щяхме да ходим с теб, но тя си отива вече. Много отслабна. Тя просто си отива, да. Еми... Утре или в петък? Утре... Или в петък? Съм на това на... Поли на Ливада. Добре. А в петък ще ми станат машинка тук, да ми проверяват сърдечната машинка. Ходи за там, свободна духове и то ще запише тук. Е, те холтера ще не, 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 не. 24 часа трябва. Е, хубаво, той не ти пречи холтера. Не се притеснявай. Не пречи. Не се притеснявай. То е само електромагнитно действие. Няма друг запис. И голяма само... Следена е дейността на църква. Вярва ли се кървата? Еми вярва, разбира се, християнка, да ви тя ме стоя да се оженим в църквата. Да. А какво е болно с тебе? Ами, там е работата, че не е доказана с диагностата, аз ти казах от една страна лимфни възли, така, почнаха и от другата страна. Лимфни възли. Ми, това са еми, ще се молиме, Господ да, да помогне. И много чудеса и с мене стават такива отрицателни.
Не мога между вас. А вие да се изправите. Да благодаря на Господ. Да. Благодаря на Господ за истините, които чухме. Да. Чуваме много истини. Всеки път, но тая вечер просто, не знам, подбуди ме, вероятно Господ, да каже това нещо, да благодаря за тия истини на Господ на първо място и след това и на брат Петър. Относно ходенето по различни църкви, винаги си казвал, нека ходят, обаче пресявайте. Щото имало, например, единия довод беше, щото всяка неделя Юли давал причастие. Ама и на други места се дават причастие. Всеки ден взимат хората. И по Александър Невски дават на всяка неделя. Що не ходят в съседната църква, примерно, или... но там, защото аз е приятно... Аз лично не го познавам, защото е жена му. Но що ме пастирка, ясна картина. Но има един брат между нас, който му е бил колега, бил мой колега, Господ го праща при мене, за да каже, той ми е колега, аз гарантирам за него, че е фалшив. По-рано нищо не мога да кажа. По-натам нищо не мога да кажа. Той го казва, не аз, не го познавам, но ви казвам, щом говори за братята на Исус, щом говори, че майката на Исус не е Дева Мария, какво правите там? Какво търсите там? Това е положение. Аз ходих там в една църква, без да казвам коя е, и проповедник в църквата каза, Авраам, не е еврей. Авраам е арменец. И аз станах и си излезнах и там повече няма да стъпа. Какъв арменец? Какъв арменец? Авраам бил арменец. Еми хората го слушат. Чакай, брат Петър. Ти ще видиш колко хубави работи ще каже. Ама той си каза, той се представи, че е фалшив. Го по-натам. Преценявайте. Добре. Нека се молим. За Красимира е тук, ти знаеш. Да, за нея си, проблема. Сестра е тук. И тя ли е тук? Да. Добре дошли. Да сте живи и здрави. Господи, добре. Господи, слава да бъде на името ти. Благодарим ти за тая вечер. Молим те, ако нещо те оскърбихме, прости ни. Но ние ще вярваме на това, което ти казваш. Евреите не те приеха. Но ние те приехме, Господи. Ти си нашия Господ. Ти си нашия Спасител. Ти си нашия Цар и Господар. Господи, ето наближават избори. И ние, християните, казваме. Не признаваме друг цар, освен Господ Исус Христос. Той е нашия цар. А другите управници са му подвластни и затова те молиме, ти да ги ръководиш, изобличаваш, наказваш и да ги направиш канали за благословение на България. Амин. Господи, ако има някаква опасност за България, ние те молим да изпратиш ангелите си и да застанат срещу тая опасност от тия черни демони, които нахълтват върху България. Пази небето на България, пази улиците на България, пази шосетата на България. Господи, пази небето на България и границите на България. Слава да бъде името ти. Благослови страната ни. Молим те, Господи, за Красимира и за нейния проблем. Разреши проблема. Молим те, Господи, за нуждите на Твоя народ. Молим те за децата, на децата на Твоя народ, които са пръснати по целия свят, както и това. Той е син, който се намира далеч от тук в Америка с тия три дечица, да го благословиш него и съпругата му и трите му дечица и да го пазиш от всяко зло. Защото там той е странник в чужда страна. И други такива, които са странници по чуждите страни. На наши брати и сестри, синове и дъщери, бъди с тях. И тия, които ни се обаждат от Америка, от Канада, от Франция, от Португалия и от Испания. Господи, от Чехия, от Сингапур, там където са, бъди с нас,
с тях, бъди с децата им, внуците им. Молиме ти за всички наши брати и сестри християни, независимо дали са българи, или са турци, или са руснаци, Господи, пази ги, помагай им, благославяй ги, употребявай ги, да се пръска Евангелието по целия свят. Господи, някога ти ми показа, че от земята пътуват за бездната един след друг стотици хора и падат в бездната. И от време на време един човек отлита в небето. Молиме те, Господи, за този наш народ. Той е излъган наш народ. За тая, както казва Чирков, обрулена страна България. Но ние те молиме, Боже, за уния наши сънародници, които са в тъмнина и не знаят и няма кой да им каже. Моля те, издигни мъже и жени във всяко село и всяка паланка и всеки град, но не фалшиви, от такива, които говорят истината, които не се отклоняват нито наляво, нито надясно. Молиме те, Господи, издигни мъже и жени във всяка църква, всяка деноминация, когато се говорят лъжи, да скачат и да изобличават фалшивите. Господи, помилвай ни, смили се за нас, ние също не сме дошли да съдим човеците, но да занесеме благата вест на човеците. Амин. Господи, помогни ни и на нас и в утрешния ден и пред цялата седмица. Отварай врати пред нас, Господи, за благовестие. Амин. И затварай врати за празнословия и за приказки и за грижи за този свят. Амин. Молиме те, защото загиват човеците около нас. Молиме те, Господи Исусе, за Бойки, за нейната свекърма. Ето тя е на легло, в тежко състояние, лимфите и подути. Не знаеме каква е диагнозата, но ти я знаеш. И ти лекуваш всяка болка и всяко страдание. Бойка изповядва, че тя е вярваща жена. И ние те молим да погледнеш милостиво, да й придадеш вяра за изцеление, да я докоснеш. Ако има неща, които не е изповядала, да я изобличиш, да бъде очистена, да бъде спасена душата и царено тяло. Господи, молиме те, смили се, Господи, за Ралица и дай съвършено и царени. Смили се за Петя и цари окото и крака. Смили се, Господи, за Кристина и освободи и цария. Смили се за Емилия, сестра и развържи, освободи и пусни я на свобода, Господи, и за други, които са вързани, като Кристина на Розалия, като Владимир на брат Кирил. Моля те, разчупи веригите на Сатана, с които тия хора са вързани, защото е писано за теб, че ти ще дойдеш и ще пусне затворниците на свобода. Разруши веригите на дявола, който ги е вързал, и пусни тия хора на свобода. Молим и ти за тия, които са вързани от алкохол, от цигари и от други пороци. Също вързани с вериги и въжета на пороците. Изгори въжетата и разруши веригите и пусни ги на свобода, Господи. Слава да бъде на името ти. Молиме ти за тия, които имат проблеми, здравословни, и царява, и премахва, и главоболия. И царява, и Господи, болки по цялото тяло, поставите по костите. И царява, и бели, и черни дробове. Стопявай туморни образования. Сега те молим и за нашия брат, Господи, стопи това образование на окото. В името на Исус, дяволе, махай се от очите на моя брат. Няма глас и дял над него. Напусни и ти там, където Бог ти определил място и не се докосва и повече до него. Господи, помилвай го и цари го и пази го. Пронирай го с силите на Святия Дух и опази го от всяко зло. Господи, молите и цари сестра Поли. Не знаеме, но ето тя изповяда, че това, което става с мен, става и с нея, то високо, то ниско кръвно, става и с други брати и сестри. Ако има такива магиосници, които се занимават с тая работа, ние те молиме да парализираш дейността им. Парализирай дейността им.
И освободи братята и сестрите, които са атакувани от такива болести и страдания. Смили се за тия, които не могат да спят. Смили се за тия, които имат проблеми с щитовидната жлеза. Изцери ги, Господи, и пусни ги на свобода. Тия, които са атакувани, Господи, от началници, от колеги, от подигравателей, защити ги, Господи. Слава да бъде името Ти. Молим Ти за Стоян, освободи го от натрапчивите мисли от този дявол, който го лъже и го мами. Молим Ти за едната и за другата Цветелина, освободи ги от страховете. Господи, помилвай ги. Сине Давидо, смили се за всеки един от нас. Докоснени, благословени, разпустени с Твоята сила, с Твоя мир, с Твоята благодат. Молим Те за всяка нужда, която тук е представена тайно пред Тебе, въздай ни наяве, за да бъде радостта ни пълна. Помилвай ни, благослови ни, бъди с нас, ръководи ни. Сега всички заедно желаем да Ти се помолим с молитвата, която Твоя Син ни е научил да се молим и като се молим да казваме: Отче наш, който си е на небесата, да се свети името Твое, да дойде царството Твое, да бъде волята Твоя, както на небето, така и на земята. Хляба наш насъщни, дай нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме наши длъжници. И не ни въвеждай в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата во веки веков. Амин. Вярвам в един Бог Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Исус Христос, Сина Божий, единородният, който е роден от Отца преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несътворен, единосъщен с Отца, и чрез когото всичко е станало, който заради нас човеците и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплати от Святия Дух, и Дева Мария, и стана човек, и бе разпнат за нас при Понтия Пилат, и страда, и бе погребан, и възкръсна в третия ден според Писанията, и се възнесе на небесата, и седи от дясно на Отца, и пак ще дойде със слава, да съди живи и мъртви, и царството му ще има край. И в Духа и слава, Господа, животворящия, който от Отца изхожда, и Който се покланя, и го слави на равно с Отца и Сина, и който е говорил чрез пророците в една свята, вселенска и апостолска църква, изповядвам едно кръщение за опрощаване на греховете. Чакам възкресението на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Може да седнете. Забравих да благодаря, но ще ска около 4 часа усетих, че някой нещо обработва ми крака, левия крак ме боли и ме лекува нещо и предполагам, че това време някой се е молил за мене. Благодаря на тия, които се молят за мен. Казвайте. За свекървата. Една слънчоглава пита брат Петре. За свекървата на стара Бойка. Една слънчоглава пита, сигурно откъсната, защото я гледам отгоре така, обаче сенките в нея
са малко, много са изпадали и извадали. Въпросът е, че слънчогледа опита тя, слънчогледа гледа към слънцето, значи жената си е вярваща. И когато се молеше срещу магиосниците, виждам нещо как фигура, като колиба и ми се казва ламда. Нали има една такава гръцка буква ламда? Ламда. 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 Да. И чувам ламда. Какво значи това не друго? Беше това? За магиосница, така се мърна. Ламбада. А къде е буквата? И буквата, виждаме, така пред мен е написана, ама като голяма такава, като малка каштурка. Все едно, да. Колибус. Да. Ламбада. Трябва да видим какво означава тази дума. Или когато се моли да бъде западен на България, виждам един танк, който върви. Моли бия защита, не бъде. Така, за българите в чужбина виждам цъфнал котич. Така, Фролет. Развестник на Фролет, да. За сега. Твоя си там ще бъде Фролет, да не се плашиш. За свекървата на сестра Бойка, изповед по мирния договор. Тя е за нея мир. Но... много здраве. Ма тя сега не може да чете, защото не вижда. Ами някой може да го прочете. Да, да, тя да нищо не пречи. Тя да казва само да. Ако не може да говори да, да ти стиска ръка. За нашия брат с проблема в окото, виждам светлина в това око, което има проблем. Аз бъде победа. Стоян с натрапчивите мисли. Виждам един барабанлия пистолет, на който е отворен барабана и се върти, ама патрони не виждам вътре в барабана. На празни проблеми на Стоян. Правда са проблеми. Ми да си изправим. Само да кажа нещо. Има нещо. За една секунда. Значи, когато ние страдате от безсъние, с нощи ми се случи, отворих интернета, гледах предаването Вяра общество, прочетах една половин глава от Библията и... и си се доспа. Край. Когато имаше молитва за защита от вражеските нападения, е едно дърво, в което тръгва хралупа и вътре в хралупата тече бистра вода. Светла, почти синкава, като... дай Боже да ни пази Господ. Имах едно видение преди два дена. По край шосето, долу към Арци и полето, върви една армия, тая армия върви по канавката. Може би от 3-4 души редица, всички облечени в шлемове, щитове и мечове, но всички беха черни. И те беха, идваха от единия край от Гълъбец до края там, до това, тая редица си вървеше. И беха дошли една група хора там от Стъргел и аз тръгнах през тех и те ми направиха место, минах през тех и тия хора, добре облечени, ти от Стъргел, дето идваха, тръгнаха по шосето, то там е точно е завой и аз излезе ми каза, абе не ходете по шосето, отдолу идват с голяма скорост, на завоя ще ви помете тук, абе има тротуар, кажете се там бе. Не знам коя беше тая армия. Не знам. Да не е вражеска. Да не е... да не е вражеска. Ами, що ме черна? Ще да е вражеска. Аз си помислих нещо друго. Сега, драконовски мерки взимат по шосетата да глобяват пияни, дрогирани шофери, взимат им книжки по 30 000 лева глоба и така нататък. За да спрат катастрофите. Няма да стане, защото тия вражески сили стоят и чакат да обръщат тия, които не искат да се покаят.
ще спрат, когато шофьорите се покаят и кажат: отричам се от греховете на родителите. Отричам се от греховете. Не дейте защищава, защото някой от вас направо взима чужди грехове върху себе си. Защищават другарите комунисти, които са избили над 200 свещеници. Или защищават господата преди тях, които са избили и партизани, и атаци, и Вапцаров, и други, и са ги изтрепали. И когато ги защитавате, вие ставате съучастник. И когато защитават тия, които застреляха Георги Марков или Евгений Босилков, го убиха и казаха: той е бил шпионин, ставате съучастници на убийците. И когато ми казвате да се молиме за българите и за България, кажете ми за кои да се молиме. За тия, които убиха Вапцаров, за тия, които убиха свещениците, за тия, които убиха Ботев или за тия, които предадоха Левски. Вие разбирате ли, че този народ, ако не се покая, ще бъде изтребен? Молете си се колко искате. Ако този народ не се покая, ето това идват. Огромни тълпи, въоръжени с мечове, с щитове, отгоре с каски. И това ще стане. Ако народа не се кае. И никой не иска да се покая. Християните не се каят. Те, Димчо ще ви каже, като отидем при тежко болни и почваме да го питаме: тая мръсотия прави ли? Правиха. Тая мръсотия правиха. Това прави. А изповядай, ебе не съм. Не искаш изцеление. Ми нема да стане. Ако изповядате греховете си и ги оставите, ще бъдете помилвани. Ще бъдете помилвани. Разберете ме, аз знам, че си обичате бабите, дедите, обичате, те бяха добри хора. Те бяха добри и той ще ви каже сега тук, Патриков, 900 хиляди на мене ми е казал Стоянов от Държавна сигурност. Петре, имаме 900 хиляди информатори в Държавна сигурност. Това са партийните членове. И да. Всеки партиен член е бил информатор на Държавна сигурност. И ние се величаваме и се хвалим с тях. А те са били информатори. Обаче не е достатъчно. И сега онзи ден слушам една кандидат-депутатка и казва: трябва да се върне всички информатори на полицията, отново да се върнат, а и още да бъдат привлечени. Тогава България се оправи. Тогава България се оправи. Другарката е Нинова. Разбрахте ли ме? Когато защитавате баща ти, баба ти, чичо ти, ама той комунист, ама нема, вършили се ги тия дела. И то затова на това държа е тоя наш народ. Разберете го. И Цветелина, и Елия, обичам родители, отричам се. Цветелин има двама деди, бивши полковници или какви са. Отричам се от деде, ето не мога да се оправиш. Ти ако ги хвалиш, ти ставаш съучастник. Ставаш съучастник с техните. И не ставайте съучастници, казва апостол Павел, на чужди грехове. Не ги хвалете тия. Дали са убили тия или ония, или тия, дето са убили Трайчо Костов, или убили Никола Петков. Трайчо Костов поиска да убият Никола Петков. След това и той по същия начин. Защо? Ами защото Исус казва: който откарва в плен, в плен ще отиде. Който с меч убива, от меч ще бъде убит. И Трайчо Костов иска да бъде обесен. А Никола Петков обеси го, после и него го обеси. И ние като защитаваме и единия, и други, и едните, и се объркваме, молиме се за християните, опази християните, другите ги води към покаяние, изобличавай ги и така нататък. Амин. Добре, да завършим. Турска армия е 750 000 души. Панчо, стига с тази турска армия. Само казвам. Е по-голема ли от Господ? Не, аз казвам само колко е, защото нали виждаш черни войни. Колко? 700? 750 000. А колко беше арабската армия? 950 хиляди. 950 хиляди. И 200 хиляди запасняци ги направиха за резил. Защо? Не те. Господ ги направи за резил. Това не е аз само казвам.
Ако не се покаем. И сега благодата на нашия Господ Исус Христос, любовта на Бога Отца, общението и ръководството на Святия Божий Дух, един Бог в три лица, да бъде с всички нас, с домовете ни, с църквите ни, с народа ни, от сега и до века. Амин! До нови срещи!